Няма ли да приличам на Боби Турбото с тях? Какво си купих от кампанията Бъди Cool за Back to School от Sport Respect? Взех си новата топка на Шампионска лига за новия сезон с зодиакалните знаци. Много як. Имам едни чифт обувки за баскетбол. Имаме едни обувки на Puma. Те са много яки. Няма ли да приличам на Боби Турбото с тях? Шапка, джапанки на Adidas и ръкавици. По-голямата пратка. Свичър с цип на Nike. Анцук, който между другото за зимата е топ. Към анцуга има горнище, сиво, с дълъг ръкав и качулка и къси панталони на Nike. Да завърша раница за учебната година. А най-якото на кампанията е, че с всяка раница, която си поръчате, идва подарък. Но ще разберете, когато ги поръчате.